Ще правим, аз не знам. Да, доколкото стигат, направих си брада, за да събера дървета. За това няма сега. Да, ще да бъде. Сега. Чакай, това, като ми така, ще стане много така. Да, ще стане много яко. Да. Ето така се получава много яко, според мен. И да, ето така. Оп. Да. Сега и тук. Тези не са достатъчни, чакай малко да ям. Ето. Трябва да сбираме дървета. Май почна евента им. Една минута почивка. О май гад! Трябва това дърво. О май гад, човек. Чакай. Почна евента. Ето това. Къде е това, бе? О май гад! Съндъци. Да, чека съндъци. Май, почна евента! О май гад, трябва да стигам там. Някак си трябва да стигам. Така. Да. Ще ставам, че в евента ще спеча. Тук да сетна хома. Сет хом. Тук, о май гад. Това е евент. Не ме удари, не. Така. Почна евента. Да, тук има няколко хора. Да. Намерих снов. За какво ни трябва? Да, кола. Още нямам къща, за това ни трябва. Чакай, кола. Да, кола. Хвърлете някакви диаманти. Много се лоши, господи. Тук. Да, 17 диаманта. Пак хвърлете, господин. И това, може да ни трябва за една къщичка. Да, чукайте. Тези админи. Влизай. Да! Шапнес тройка. Това няма да ми трябва. Влизам. Чукайте. Аз ако мога да го отварям. Да! Спалим повече 4. Намерих 4. Да! Чакайте, чукайте още. Много малко евент.